привлекателност и авторитет. Господин Калфин има думата за една минута. Благодаря, господин председател. Председателят на комисията Барозо току-що каза, че не може да има растеж без стабилност и доверие. Това, разбира се, е труизъм, нещо добре известно. Не може да има стабилност и доверие без растеж и динамична икономика. Едното без другото не може, очевидно. Проблемът, който съзираме по-настоящем в действията и на комисията и на съвета, е, че мерките, които се предприемат за преодоляването на икономическите проблеми, са от друг порядък. Те са пристрастни. Имат уклон в дадена посока. От една страна имаме фискални мерки, които се предвиждат в законодателството и чието неспазване води до сериозни санкции. От другата страна, от към растежа, само добри пожелания без необходимата бюджетна подкрепа. И резултатите са пределно ясни. С колегата Гарос и Ферейра от Социалистическата партия имахме възможност да го наблюдаваме в Гърция. Гръцката икономика е в състояние на свободно падане и не е в състояние да обслужи растежа. Това ни иска да подкрепим председателя на комисията Барозо. Какво всъщност е решението? Структурни промени, частично взаимностяване на дълга и повече бюджетни инвестиции. Мулцумеск, домнule. Благодаря, колега. Колегата Стоян има думата. Благодаря ви, господин председател. Аз съм доволен от